Хей, здравей, братле! Братко! Как си? Как е положението при теб? Отдавна съм те видял. Страхотно! Живея си живота. Браво, много се радвам за теб. Благодаря. Ти как си? И при мен е така. Хей, защо не дойдеш някой път с мен на църква при Бог? Ще ти е още по-добре. Виж и така ще чувствам страхотно. Някой друг път. Заклевам се в живота си, казва Господ Йehova. Не благоволя в смъртта на нечестивия, но да се върне нечестивия от пътя си и да живее. Върнете се от лошите си пътища, защо да умрете, дома Израелев? Положих пред вас живота и смъртта, благословението и проклетията, за това изберете живота, за да живееш ти и потомството ти. Амин. Соске дева, те дромende амена пирас. Соске дева, тук е думо иринас. Соске дева, канал си аме нужда бари. Утрас дева, амаро шудровоги. Pironiesa covingeles, așa tu cheta imanghe, angua omui chungargeles, spasime te ovas. Pironiesa covingeles, așa tu cheta imanghe, angua omui chungargeles, spasime te ovas. Amen tutar durnașas. Sos che devo, tu che dumo irinas. Sos che devo, ti mi ostame narodas. Ti bari ljubo, amen devo nadikas. Pironiesa covingeles, așa tu cheta imanghe, angua omui chungargeles, spasime te ovas. Pironiesa covingeles, așa tu cheta imanghe, angua omui chungargeles, spasime te ovas.